Просто пича, аз съм Ендъртроник. Аз съм Петър Желев, но съм си написал нейма на новия канал Ендъртроник 125. И затова хора сега мисля да играя тук. Малко да снимам от стария ми канал. Ама не да се провалям. Тук са само хакери. Да, паднаха ми са само хакери. Насякъде хакери. Само хакери са при мен, хора. И този път беше късмет. И таки срамоти. Ето. Как са толкова бързи, са толкова малко. И това не разбирам. Да, толкова се лага на тази игра, че нямам думи. Аз не мога хора да отидат до долу без някой вече да ме изял. Довиждане, топки. Ой, го Саник, ама той... Вижте хора, тази игра просто е ужасно бъгана. Няма начин да се разбереш с нея. По един или по друг начин. Което е макс. Тия хора много са тъпи. Стойте му, аз съм малка топчица. Аз ще големите има. На кое място сме? Аз най-много съм бил на 11 или 10 място. Защото някакъв пичага ми даваше работи. Сега ще съм изяден. Ето, аз мърдам контролера и хора мисля това да е от този клип. Надявам се да ви е харесал. Шегувам се. 2-минутен клип. Това беше шегичка. Аре бе. Мати стара на тия всички тук са педали. Аз не мога да стигна до долу без някой да ме е изял. Ето. Признайте си хора. Не мога да стигнем до долу без някой да ме е изял. Тук са най-много. Ето. Не можеш да стигнеш. Или като стигнеш, или си точно до него, веднага те изяждат. Производителите на тази игра са били много тъпи. Хора, последна игра. Че ми писна да се излагам. Тия тъпи топчета или кота там. Повръщане. Хора, това мисля да е последна игра. Добре, станахме голям брал на нас. Ако продължаваме така, може да стигнем до някъде. На 27 място сме, пичове. Може да стане нещо. Само някакъв гъс сега да не му изяде тук. Защото ще се ядосам. Не. А така. Идвайте при батко. Аз трябва да ви ям. Аз ще ви ям.
се предам сега. Няма стане. Няма се предам. Ай, станахме на 52 място и умряхме. И хора, мисля това да е за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Чао!